Здравейте! Това е анбоксинг видео на новият iPhone 6s Plus. Това е кутията. Отзад има и сериални номери, също така имей, RCC ID, както и колко гигабайта е вашата версия. Това е 16 гигабайта. Така. Бързо го изваждаме от кутията, въпреки че не е много бързо. Така. Тук е самият телефон. Този е розово-златният цвят. Нека го оставим на страна за известно време. Тук е държачката, където телефона стои. Тук имате ключ, за да може да си отключите слота за SIM картата. Опътвания, както и Apple стикери, които ще разглеждаме малко по-нататък. Вътре има AirPods слушалки, зарядно и Waiting Charging Port. Така. Телефонът е с 12 мегапикселова камера с 2-tone светкавица. Отзад има и микрофон за по-добро записване на видеото, за звука да се записва по-добре. Отдолу също има микрофон, тук има говорител. Това е жака за слушалки. Home бутона, който е сензор за пръстови отпечатъци. Това е камерата. Това е сензора за светлина и близост. Отстрани имате бутон за включване. Това е слота за поставяне на SIM карта. Това е бутона за увеличаване и намаляване на звука. И това е това е бутона, който ви позволява да изключвате и включите звука.